База за спортен риболов бе открита край търговище. На нея вече са изградени барбекюта, поставени са пейки, места за пикник и пасарелки. За случай язовирът бе и допълнително заребен с 2000 толстолоба, 7400 шарана и 1000 броя бял амур. Във водоема се развъжда също оклей, червеноперка, каракуда, сулка, костур, кортушка и белевица. Предстои допълнително обогатяване и развитие на зоната. Целта е задълбочаване на социалната и възпитателната й функция. Предвижда се децата да могат да ползват въдици, предоставени от базата безплатно. Язовир Пресиян се стопанисва и охранява от община Търговище.